Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8 и 10 очакваме студиото да бъде Павел Шопов, народен представител от Коалиция Обединени патриоти. Тема на разговор ще бъде последно социологическо проучване от агенция АФИС. Атака е по-разпознаваема от ВМРО, НФСБ, дори по-разпознаваема от Коалиция Обединени патриоти. На какво се дължи това? И всъщност какви биха били перспективите под политическа партия Атака след поредица от подобни проучвания, които излизат през последните месеци. Не на последно място ще обсъдим и актуалната политическа обстановка с господин Шопов, както и възхода на националистите в цяла Европа. Една тема, която поддържаме в сутрешното издание на Добро утро, българи. А във вчерашното издание гост във вчерашния ден трябваше да бъде Георги Сенгарович от Националната младежка организация на политическа партия Атака. Поради една или друга причина, най-вече заради трафика и сериозните ремонти и задръствания в София, Георги не можа да бъде гост. По-късно с него се видяхме и успях да взема интервю от него. Темата, разбира се, е национализма и възхода на консервативните политически сили в целия Европейски съюз и какво да очакваме на предстоящите евроизбори. Интервюто, драги зрители, ще го излучим в минутите след 8.35. Припомням ви, пишете ни винаги на сутрин etalfa.tv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Телевизия Звезда, която е на Руското военно министерство, публикува кадри от тактически учения на северния руски флот в района на архипелага Новосибирски острови в Арктика. При маневрите руските военни първо са използвали крайбрежен ракетен комплекс Бастион, извършвайки бойно дежурство на остров Котелни. Комплексът успешно е изстрелял свръхзвукова противокорабна крилата ракета Оникс, помишена в морето, намираща се на разстояние повече от 60 км. Крайбрежният ракетен комплекс Бастион има за цел да отбранява морското крайбреже по протежение на повече от 600 км. Той е в състояние да поразява кораби от различни видове и класове в условия на интензивно огнево и радиоелектронно противодействие. Бойният комплект на една ракетна система може да включва до 36 ракети Оникс. Венецуела, уважаеми зрители, обвини президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп, че подкрепа и подстракава военно въстание срещу президентът Николас Мадуро, днес след като каза, че военен преврат може да свали неговия непопулярен режим, съобщава Франс Прес. Венецуела изразява най-категоричното си отхвърляне на подстракателските и интервенционистки изявления на президентът на Съединените американски щати, целящи насърчаването на военно въстание в страната, изтъкна от външното министерство в Каракас. Говорейки в кулоарите на общото събрание на ООН, Тръмп заяви, че, цитирам, репресивният режим в Каракас е отговорен за човешката трагедия в някога богатата страна и може да бъде свален от власт много бързо от военните, ако решат те да го направят. По-рано днес пък американският президент на Тътри, че макар, че е готов да се срещне с Мадуро, всички опции са на масата, включително категоричните и по-малко категоричните като допълни. Вие знаете какво имам предвид под категорични. Венецуелският президент Николас Мадуро очаквано критикува новите санкции на Съединените американски щати, наложени срещу видни венецуелски политици, предаде преса Латина. Мадуро заяви, мерките са незаконни и безсмислени, но показват, че сме смели и на прав път. Припомниме, че новите санкции бяха оповестени във вторник от Финансовото министерство на Съединените американски щати. Списъка с санкционираните лица фигурира дори и първата дама Силия Флорес. Фейсбук, Google, Twitter и други технологични компании са се съгласили с кодекс на поведение, с който се ангажират да сторят повече за справянето с разпространението на фалшиви новини, заради опасения, че те могат да повлияят на предстоящите избори. Това обявиха от Европейската комисия, цитирани от агенция Reuters. С намерението да се предотврати по-строго законодателство, доброволният кодекс обхваща по-строг контрол на рекламите в профили и сайтове, където се появяват фалшиви новини, както и да правят проверка на фактите, за да ги филтрират. Група от медийни съветници разкритиковаха компаниите, в които влизат и лобистки групи на рекламната индустрия, че не се
представили по-конкретни мерки. С изборите за Европейски парламент, които са насрочени за месец май, до година Брюксел се е заел уж да се бори с фалшивите новини и въображаемата заплаха за намеса в изборите. Как ще се преборят обаче с техните собствени спекулации и официалните лобита в Брюксел? Това е една съвсем друга тема. Как ще се определя и кои са фалшиви новини? Също не е съвсем ясно. Може би в тях ще влязат всички мнения, които не са ласкави към загниващия Брюксел. Европейската комисия каза на компаниите през месец април да изготвят кодекс по темата или ще се изправят пред регулаторни мерки заради провала им да сторят достатъчно за премахването на заблуждаващото или незаконно съдържание. Европейският комисар по цифровата икономика и общество Мария Габриел заяви, че Facebook, Google, Twitter и Mozilla и рекламистите, които тя не е посочила, са отговорили с няколко мерки. Индустрията се ангажира с широк кръг от действия, от прозрачност в политическата реклама до закриване на фалшиви акаунти и ние приветстваме това, посочи Габриел в изявление. Стъпките също така включват отказ на плащания от сайтове, които разпространяват фалшиви новини. Подпомагане на потребителите да разберат защо са били обект на конкретни реклами и да отличават рекламите от редакционното съдържание. Консултативната група е разкритикувала кодекса, изтъквайки, че компаниите не са предложили измерими цели за контрол на изпълнението му. Платформите, въпреки най-добрите си намерения, не успяха да създадат практически кодекс в рамките на приетото значение за ефективна и отговорна саморегулация, изтъкнаха от групата. Нейни членове са Асоциацията на търговската телевизия в Европа, Европейския съюз за радио и телевизия, Европейската федерация на журналистите и Международната мрежа за проверка на фактите и няколко преподаватели. Русия, уважаеми зрители, получи от Киев официална нота за непродължаване на договора за дружба и сътрудничество. Това съобщи на журналисти директорът на втория департамент в Общността на независимите държави в Руското външно министерство Андрей Руденко. Руският дипломат заяви, че Русия съжалява, че Украина реши да скъса договора за дружба между двете страни. Украина реши да не продължава договора за дружба и сътрудничество с Русия. Естествено, много съжаляваме за това. При все, че договорът бе рамков, той даваше тон за всички останали споразумения, каза пред журналисти Андрей Руденко, цитиран от агенция ТАС. В понеделник временно упълномощеният по въпросите за Украина ни донесе нотата, информира дипломатът. По думите му, договорът ще престане да действа от 1 април 2019 година. Припомняме, че откакто е на власт в Киев, украинският президент Петро Порошенко прави всичко възможно, за да прекрати отношенията с Русия във всички области. Договорът за дружба, сътрудничество и партньорство между Русия и Украина беше подписан през 1997 година от президентите Борис Елцин и Леонид Кучма. Той беше подновен автоматично, след като изтече на 1 април 2009 година, тъй като нито една от двете страни не поиска прекратяването му в рамките на 6 месеца преди тази дата. Иранският президент Хасан Рухани обвини Съединените американски щати, че искат да свалят от власт режима в Техеран. Рухани нарече икономически тероризъм американските санкции срещу Иран и осъди безразсъдството и незачитането на международните ценности и институциите от някои държави, предаде Associated Press. Президентът на Иран заклейми абсурдната позиция на американския си колега Доналд Тръмп, който призова по-рано на годишната сесия на Общото събрание на ООН в Нью-Йорк за изолиране на корумпирания ирански режим. По-рано Рухани заяви пред The Washington Post, че когато Съединените американски щати едностранно се оттеглиха от иранската ядрена сделка, Техеран не предприе никакви огледални мерки заради запазването на стабилността в региона. Според иранският лидер, този ход, който доведе до безпрецедентен разрив между САЩ и Европа, показа, че повечето световни сили не харесват някой да ги подчинява и потвърди правилността на иранската политика, насочена към диалог. Когато на 8 май Доналд Тръмп обяви за излизането на САЩ от ядрената сделка, аз имах само два варианта. Първият – да отговоря симетрично и да обявя изтеглянето на Иран от сделката, което със сигурност би довело до още по-голяма нестабилност в региона. А вторият вариант беше да обмисля възможността за предоставяне на останалите страни в договора на малък гратисен период за компенсиране на неблагоприятните последици от решението на Съединените американски щати, прието от тях по отношение на ценното споразумение, постигнато в резултат на 12-годишни трудни и напрегнати преговори.
следвайки нашите традиции на зачитане на върховенството на закона и нормите на международното право, както и с цел запазване на мира и поддържане на сигурността в региона, аз избрах втория вариант, заяви президентът на Иран. Според иранският лидер, Съединените американски щати очакваха прибързано излизане на Техеран от споразумението, което би позволило на Вашингтон лесно да създаде международен съюз срещу Иран и автоматично да възобнови режима на санкциите. Нашите действия обаче предотвратиха подобно развитие на събитията. Преговорите с останалите участници в споразумението и тяхната готовност да се придържат към неговите условия и в бъдеще оставиха Съединените щати сами, каза Хасан Рухани. Той добави, че такова сериозно разногласие между Съединените щати и европейските партньори по такъв важен въпрос във външната политика е единствения порода си и няма прецеденти. Това според мен е доказателство, че нашият подход към ядрената сделка и превантивната дипломация бяха правилни. Според иранския президент, настоящата външна политика на САЩ по отношение на Иран не отчита реалностите нито в тази страна, нито в региона, нито по света. Нещо повече, според Хасан Рухани, настоящата политика на Вашингтон противоречи дори на националните интереси на Съединените американски щати. Предстоятелят на Украинската православна църква към Московската патриаршия митрополит Онуфрий и още няколко свещеника са регистрирани в базата данни на украинския сайт Миротворец. Митрополит Киевски и на цяла Украина Онуфрий е посочен като агент на влияние към Руската православна църква в Украина, съобщиха украинските медии. Освен като агент на влияние на Руската православна църква в Украина, митрополит Онуфрий фигурира в базата данни на сайта Миротворец като противник на създаването на независима църква в Украина. В сайта се отбелязва, че свещениците са регистрирани в базата данни, тъй като категорично отказали да подкрепят автокефалията в Украина. Наскоро пред журналисти сръбският патриарх Ириней поясни, че в Украина съществува канонична украинска православна църква, автономна поместна църква под юрисдикцията на Московската патриаршия, призната от всички православни църкви без изключение. И тази църква нито желая, нито е поискала от някого автокефалия, нито от Московската патриаршия, към която принадлежи и която в такъв случай би следвало да инициира цялата процедура по придвижването й, нито от Константинополската патриаршия, която е първопрестолна църква. Освен тази канонична украинска църква, в страната съществуват и три разколнически формирования, както и агресивната униатска общност, разказва сръбския патриарх. По думите му, разговорите за автокефалия се водят именно между тези църкви и едновременно с това с ръководството на украинската държава в отсъствието на каноничната украинска православна църква, с дръзката намеса на униатите на страна на разколниците. Следователно, в случая не става дума за планирано предоставяне на автокефалия на украинската църква, като постоянно слушаме и четем, а за план за предоставяне на автокефалия на разколническите формирования в Украина, поясни предстоятелят на Сръбската православна църква. Вече пета година украинският президент Петро Порошенко се опитва да постигне признание на неканоничните религиозни структури и създаването им на основата на единна автокефална църква в Украина. Припомняме, драги зрители, че сайтът Миротворец е създаден към Центъра за изследване на престъпленията срещу националната сигурност на Украина. На него се публикуват данни на така наречените сепаратисти, агенти на Кремъл, както и други противници на киевския режим. Сайтът публикува личните данни, адресите, телефонните номера и снимките в категория «Чистилище» с цел враговете на киевския режим да бъдат лесно достъпни за всеки, който реши да се саморазправи с тях. Ярък пример за борбата на сайта Миротворец са журналистът Олес Бузина и политикът Олег Калашников, които бяха убити малко след като техните имена и лични данни се появиха в сайта. Във вчерашния изминал ден Народното събрание прие промени в закона за енергетиката, с които се облегчава режимът за изграждане на линейни енергийни обекти. С измененията се цели пълно и точно транспориране на изисквания на европейските директиви в националното ни законодателство. Не бяха извършени обаче промени в Комисията за енергийно и водно регулиране, за да спре грабежът, който монополите извършват спрямо българските граждани. Партия Атака е против постоянното покачване на цената на комуналните услуги на българите и не смята, че начело на комисията, която трябва да регулира тези цени, трябва да бъде Иван Иванов,
който е от политическия кръг до бившия премиер Иван Костов. Патриотите също смятат, че структурата на регулатора трябва да бъде променена. Много по-важен е въпросът какво и по какъв начин функционира КЕВР. Какво представлява първо той, как функционира, защото оттам насетне каквото и да възложим на този орган, ако той не функционира правилно, не отсъжда, не мери равнодушно, то означава, че ние ще изкривим представите за българската енергетика. Много по-важен е естествено елемента за състава и за начина на функционирането. Ако начело на един такъв орган имаш човек, който има завидна политическа кариера, ти можеш ли да кажеш, че органът е неполитически или политически непристрастен? Определено това твърдение няма да бъде вярно. Следователно, този въпрос е много по-належащ, много по-необходим да бъде решен, отколкото всички останали въпроси, които към момента са свързани с КЕВР. Той обслужва ли Иван Иванов хора близки до Костов, до някакви кръгове десни? Това към момента ние може да гадаем. Трябва да наблюдаваме много специфично, може би през очите на Иван Иванов, за да разберем, но през годините той определено е доказал, че изключително вяра на тази тъй наречена дясна мантра, в която той се подвизава, и дясното подприще на политическия спектър. Естествено, като такъв, ние може да разсъждаваме дали той обслужва интересите на някой друг, а не на българския народ, защото независимия регулатор има точно такива функции. Той трябва да бъде независим, да мери независимо, да оценява независимо. А ако той не го прави, той не ни е необходим. Той трябва да бъде съответно сменен, преструктуриран и на негово място да дойде такъв, който би бил достоен защитник на обществения интерес. И към още няколко заглавия от Народното събрание. Вчерашния изминал ден депутатите приеха на първо четене законопроект за предприятията на социалната и солидарната икономика. Според мотивите на законопроекта се цели обособяване, развитие и насърчаване на стопански отрасъл, който да се характеризира с преимущественост, с социална насоченост и чиято основна цел е генериране на положителна социална добавена стойност по посока заетост, жизнен стандарт и социално включване на уязвимите групи от населението. Законът, драги зрители, е спорен, защото няма финансова обосновка. Това заяви и народният представител от парламентарната група на Обединени патриоти Павел Шопов. Този закон е пример за популизъм. Аз съм последният човек, който ще се обяви против нещо, което е социално. Атака подкрепя с две ръце всичко, което е социално и в полза на народа. Но този законопроект няма как да бъде реализиран и се остава в популистичната сфера, заяви депутатът от Обединени патриоти Павел Шопов. Без никакъв обществен дебат, без каквато и да е дискусия в обществото, без дори анонси, че ще има такъв закон. Аз съм от управляващото мнозинство, но ние от Атака винаги сме казвали нашето мнение, винаги сме предупреждавали за това, което ще следва, за опасностите, които проистичат от един или друг акт, от един или друг законопроект. Верни на своя стил и този път ще ви кажем, че става въпрос нещо с много съмнително действие и перспектива. И тук се спомена за лоша финансова обосновка. Такава липсва. Какво ще струват тези политика на държавата? Не знам. Аз се учудвам, че и финансовият министър си замълча. Може би щеше да бъде добре да е тук. И щеше да ми бъде крайно интересно, добре, така познавайки неговите икономически и финансови възгледи, какво щеше да каже той. До голяма степен сме подведени. Може би това е така техника, практика, за да не стане политическа дискусия, защото такава става винаги тук от парламента, определена материя и тема се внася чрез правителството. И до голяма степен управляващите са сугестирани и длъжни да подкрепят идеята. На това явно се разчита и сега. Аз не соча, не търся кои са политическите сили, които стоят зад един подобен законопроект, но във всички случаи за мене това е пример за популизъм, закон, който е толкова и рамков, както се каза тук, и в него няма конкретни неща. И който има за цел да каже общо взето, хайде да дадем. И законопроект, който на БСП се харесва, по
така традиция по инстинкт, щом се говори за нещо социално, разбира се, с две ръце, ще го подкрепим. Управляващите пък казваме, ето и ние, нали, да се покажем като социални, хайде да го приемем като закон, от тук нататък ще видим. Да, но не трябва да бъде така. Аз съм последният човек, който ще се обяви срещу нещо, което е социално. Винаги съм казвал и от Атака го казваме, България по конституция е социална държава, а не либерална, но на практика сме либерална държава. И всеки един акт и едно действие, един законопроект, който води до по-голяма социалност в обществото, ние го подкрепяме с две ръце. Имали сме толкова много предложения във всяка насока. Дори в момента се опитват някои политически сили да ни надскочат, да ни надскачат, да... но те ни крайна сметка и в този си популизъм не успяват да вкарат всички онези здрави идеи, които ние повече от десетилетия, вече 14 години предлагаме на българското общество все в полза на социалната идея, които мерки, които наши предложения са в финансовата сфера, за данъчната ставка, във връзка с данъчната политика, с икономиката. Народното събрание, драги зрители, прие закон, който позволява да бъдат канени за лектори в университетите специалисти от производството, приложните науки и дейностите. Това решение на депутатите е добро според професор Станислав Станилов от коалиция Обединени патриоти. За пореден път БСП са сгафили, като са гласували против този закон, а в частен разговор признават, че законът е добър. Той не е задължителен, а с пожелателен характер и всеки университет може сам да прецени дали да кани съответните специалисти в висшето си учебно заведение. Спорове върху закона на практика нямаше, защото обратната страна, тези, които бяха опоненти, нямаха аргументи. Видяхте колко евтино прозвуча, че тази главния тук, опонент от БСП до ДПС, той при мен да разговаря, да ми обясни, че законът е добър. На те го гласували против, защото са опасявали, че видиш, че стават злоупотреби. Значи никакви злоупотреби не могат да станат. Законът, който позволява да бъдат канени за лектори в университетите хора от производството, от приложни науки, от приложни дейности, дава само едно, той не задължава нито катедрите, нито факултетите да канят такива хора. Катедрите и факултетите решават дали да ги поканят. И това е по инициатива на тези катедри и факултети, ако сметнат, че имат нужда. Значи действието на този закон ще бъде много трудно, защото те наистина това са едни малки феоди, в които, тъй като от преподавателите се изисква определен хорариум, за да получават заплата, нали, да работят, се изисква, винаги има такива изисквания, по света ги има. Значи тези неща, ако тези преподаватели ще бъдат канени, лектори ще бъдат канени извън този хорариум. Тоест, той няма да бъде нарушен. Друг е въпроса, университетите дали ще успеят да осигурят пари за заплащане на тези лекции. Според професор Станилов е възможно финансовият проблем да не е толкова сложен, защото е възможно дори специалисти да идват безвъзмездно в университетите, за да изнасят лекции. Драги зрители, вече година и половина делото за убийството на 19-годишния Денис Петков от цигани в английската столица Лондон не може да бъде стартирано в България. Причината – за пореден път роднините на младото момче получават отказ от английските правораздавателни органи да получат документите по съдебния процес. На 12 март 2017 година Денис бе убит с нож по време на свада с участието на български роми на острова. Убийците му останаха ненаказани, тъй като разследването не успява да докаже кой точно е причинил смъртта на момчето. Месеци наред близките му очакват документите да бъдат изпратени в България, за да може тук да се даде ход на делото. Излъгани за пореден път, че документите ще дойдат след 3 месеца, близки на убитото момче планират блокиране на ЖП гарата на град Батановци. Съдебното производство се бави. Вече минаха година и половина, излъгаха ни, че след 3 месеца ще дойдат документите, след това още 3 месеца, след това най-накрая ни казват, че ще дойдат безсрочно, кога да чакаме. Еми, до кога ще чакаме? Ние търпението се изчерпа вече и сме решили да блокираме ЖП гарата на Батановци.
И не знам какво да кажа. Как се чувства майката на Денис в такъв напрегнат? Значи майката на Денис е почти в агония, аз в агония. Нетърпимо е. Жена ми също, бабата е много зле. Получават кризи. И очакваме някаква справедливост. Дайте да се направи нещо за това дете. Как е възможно да го убият в гръб и да нема, и да се знае убиеца, да се знае ножа на престъплението, всичко имат там и не искат да ни изпратят документите. И ги освободиха, все едно, че нищо не са направили. Това е нещо невероятно. Аз не мога. Български съд, това не вервам да го направи. В Англия го направиха. Искат да се забули случая. От разказа на дялото на убитото момче става ясно, че семейството е получавало и директни заплахи след трагичния инцидент. Некой от тях заплашваше Диана по телефона от скрит сайт. Доколкото сме проследили нещата, той некъде го даваха в някаква кръчма, може би слушаха гръцка музика и говореха на турски и на гръцки. Може да е в Кипър, може да е в Турция, може да е в Гърция, не знам. Може би не е в Англия в момента. Близките на убития Денис Петков са готови на всичко, за да постигнат възмездие за смъртта на своя приятел. Направихме някакви усилия в посока да потърсим справедливост, но тези усилия останаха без резултат. Даже и без медийно отражение, като изключим присъствието само на екип на телевизия Алфа, и случая мина е така, колкото в новините. Проблема си остава, липсата на държава, липсата на някакви действия от страна на държавата продължава да стои. И ние с изчерпани вече усилия, последното, което можем да направим, е да направим този протест, да спрем железопътния път, да опитаме още един път с мирни средства да предизвикаме някакъв обществен натиск. В следващите няколко дни близките и роднини на Денис ще отправят запитване и молба за съдействие до Министерството на външните работи, с надеждата все някога някой да поеме отговорност за смъртта на 19-годишното момче. Драги зрители на телевизия Алфа, следва разговор на Олга Гурска с актрисата Милена Червенкова, менеджер на открита арт-сцена Шипка в Руския културно-информационен център в град София. Поводът на среща с актрисата – откриването на новия театрален сезон. Добро утро, българи, от мен Олга Гурска. Гост в студиото ни е актрисата Милена Червенкова. Тя също така е менеджер на открита арт сцена на Шипка в София и идва при нас с покана за откриването на новия театрален сезон. Добро утро, Милена. Добро утро. Благодаря за поканата. Добре дошла отново. Идвате при нас с покана за откриването на новия театрален сезон. Да. Всъщност, с каква постановка ще откриете сезона? Знаете ли, става някаква много хубава традиция. Ние официално открихме сезона миналата година на 26 септември с постановката на големия руски режисьор професор Александър Великовски, господин сеньор Дон Жуан. Тази година, на 26 септември, 19:30, със същата постановка, със същия състав, абсолютно непроменен, ние откриваме третия пореден сезон на открита арт-сцена на Шипка и 28-я сезон на арт-театър. И тук може би трябва да споменем къде точно се намирате. О, да. Всъщност това е един чудесен съвместен проект българо-руски, или руско-български, който е така, общо дете между Руския културно-информационен център в София, който предоставя прекрасната си база след един ремонт на сцената, много сериозен. И от друга страна, творческата работа се пада на арт-театър и на мен. И така вече вървим по пътя заедно и вървим добре. Тук ще Шипка 34 адреса точния. Шипка 34 точния адрес. На Руския културен център.
Тук ще помоля колегите да пуснем видео едно, да запознаем зрителите с Дон Жуан, поне така на части. Да пием, да пием за лека нощ, да пием за просто да спим спокойно. Какво друго планирате през тази година? Какви само, други постановки? Ако позволите да кажа още едно изречение за откриването на сезона на 26-ти. При нас партито ще започне от 7 часа, защото в прекрасното бяло фойе, долу, преди да се влезе в залата, имаме едно много красиво бяло фойе, с роял. И съм поканила мои приятели, съвсем млади музиканти, ученици от музикалното училище Любомир Пипов в София. И един ще свири на пиано, друг ще свири на китара, трети ще свири на флейта и ще бъде много красиво. Това е нашия подарък за публиката и за нас, актьорите. Да. И да се върнем към въпроса, какво още планирате? Нататък ние миналата година създадохме и кафе-театър, който не случайно се казва кафе-театър 50 стола, защото това е най-малкият театър в България. Той има само 50 места. И той пък ще открие сезона си на 1 октомври. По право трябва да открие сезона много талантливия млад актьор Стоян Борисов със своя моноспектакъл «Измерение на любовта». Казвам по-право, защото миналата година той редовно играеше своя спектакъл поведнъж в месеца при нас и аз вече го считам просто за представление на открита арт-сценна шивка. Редовно. Ще помоля колегите... 20 часа на 1 октомври. Ще помоля колегите да пуснем и видео 2, да видим Стоян. Любовна история. Когато те обикна, можеш при мен да влизаш без да чукаш. Моя малка, скъпа, тръпнеща звезда. Може би обичам не себе си, а Бога, който живее в теб. Ей, велика! Но все пак си помисли добре. Как? Ще ме бъде. Може би обичам не себе си, а живота. Днес, във век веков, идвам я. Аз доколкото подочух относно тази постановка, става въпрос за съчетание на театър, музика и живопис. Какво значи това? Ние поканихме, двамата със Стоян, поканихме млада, талантлива художничка. Казва се Даниела Стойкова. И тя ще направи вернисаж от свои картини. И аз мисля, че това ще стане традиция за спектакъла на Стоян. Всеки път това ще бъде неговият интериор. Тя ще донася свои картини. По нейн вкус и избор, разбира се, съчетани с текста, защото тя е гледала моноспектакъла на Стоян Борисов. Освен това, тя свири на пиано. Тя ли ще осигури музиката? Тя ще започне в началото, докато публиката влиза, ще свири на пианото, след това ще я представя. След това, разбира се, в спектакъла на Стоян има и запис на музика, и то много красива, но наистина по този начин се получава 3 в 1 – театър, живопис, музика. След това на Пети, може ли да кажа и за Пети, защото много красив човек идва. Аз само искам да помоля колегите все пак да пуснем малко от картините на Даниела. Тя е идвала при нас. Тя е била ваш гост. Но тези зрители, които все още не я познават, колеги, покритие 2, моля. Ето, това е Даниела Стойкова. Това е Даниела. И всъщност тя ще представи своите творби от поредицата сезони. Точно така. Знам. Точно така. Там интересното и любопитното е това, че има картина, посветена на всеки месец. От януари до декември. И сега ще видим какво е подбрано за Стоян. Това ще бъде интересно. За спектакъла, да. А на Пети
също на кафе театър 50 стола, ще ни гостува прекрасния Михаил Шишков баща. Там също ще бъде историята 3 в 1, защото той самия, за тези, които не знаят, той е и композитор, той е и художник, той е и поет. Така, на 5 че... от колко часа? Пак от 20 часа. Винаги спектаклите в кафе театър започват в 20 часа, а на голямата арт сцена започват 19:30. Така че, добре дошли. При нас е много хубаво. Ще оставате доволни. Доколкото знам, към сцената на Руския културно-информационен център и конкретно към вашия проект, открита арт сцена на Шипка, се интересуват и други ваши колеги от различни градове на България. Дори знам, че миналата година са идвали театри, да, които са играли на тази прекрасна сцена. Точно така. Ще има ли тази година гостувания, може би евентуално обмен, вие да отидете в някой театър? Аз при миналата ни среща, която, за която благодаря и за чудесен спомен, тя беше на края на сезона. Обясних и сега няма да се впускам в подробности, защо за сега арт-театър не гостува в извън столични театри и това ще се случи, но за сега задържам ентусиазм. Да, разбира се, идват и колеги, остават много доволни, харесвам сцената. Още от миналия сезон искаха да си запазят дата за следващия и Шумен очакваме скоро и Враца, и Търговище, и Пазарджик, имаше интереси от Варна. Развиват се нещата, но аз по-скоро бих искала да поговоря за това прекрасно кръгло съвпадение на времето. Правим програма, която ще стартира сега с откриването на сезона. Тя се казва 3 до 30. Това простичко заглавие крие зад себе си енигмата. 3 години до кръглия 30-ти юбилей на арт-театър и 5-я първи кръгъл юбилей на открита арт-сцена на Шипка. Това ще стане след 3 години. Програмата е много любопитна. Аз ще издам малко от нея. Малко ще издам от нея. По простата причина, че сега сме се втурнали да осигуряваме средства. И ще бъде недобре от моя страна, ако кажа всички подробности, без те наистина да се случат. А те ще се случат, ако се осигурят средствата, естествено. Така, значи, младият режисьор Благой Бойчев съм поканила за нещо много хубаво по руска драматургия. Така ще казвам. Не съвсем цялата информация. Разбира се, ще има и Шекспир. И с това ще се заеме нашия руски режисьор, професор Александър Великовски. Нещо много интересно мислим заедно с кинорежисьора Лъчезар Петров. Това ще бъде съчетание между театър и кино. Ще спра до тук. И цялата фиеста 3-годишна ще завърши с рок-опера. Това е интересно. Да, това е голямо предизвикателство. Пак под режисурата на Александър Великовски. Имаме наш чудесен композитор, Нивелин Мирков, който работи с арт-театър от неговото създаване. Либретото ще бъде от Сергей Литвиненко и Надя Попова. Интересно. Да, голямо предизвикателство. Всичко това, което разказах до тук, касае голямата сцена. В кафе театър също има много любопитни неща. И най-хубавото от всички ще бъде авторски спектакъл със заглавие 3 невероятни жени. Това ще бъде авторски спектакъл на актрисите Виолета Гиндева и Милена Червенкова и режисьорът професор Надежда Сейкова. А всъщност има къде... какво да разкажем. Къде може хората да видят програмата на вашия театър? Много хубава новина имам, буквално от 3 дни. За разлика от предните години, когато продавахме билети в деня на спектакъла 2 часа по-рано, от предната седмица вече отворихме нашата арткаса. Много съм щастлива. Започваме да заприличаме на истинските сцени и театри, нали, да, които всеки ден имат каса. Да кажем на големите. На големите, да. Нашата каса е отворена всеки ден, понеделник, петък, без събота и неделя. От 2:30 до 7:30 следобед ще ви посреща нашия арт-касиер с усмивка и любезно предложение да си закупите билет. Имаме още съвсем малко неща да доуточним с дамата от Руския културен център, която отговаря за програмата. Това ще стане буквално до няколко дни. И тогава
цялата програма за месец октомври, дата по дата, заглавие по заглавие, час по час, всичко това ще бъде публикувано и на страницата, Facebook страницата на Руския културен център, и на Facebook страницата на Открит арт сцена на Шипкана, и на Арт театър на Facebook страницата. Така че нашите приятели могат да се запознаят с програмата цялата за октомври. Точна, фиксирана, в която няма да има промени. И винаги са добре дошли. При нас малко се забавихме, защото на мен ми се случи едно препятствие лятото. Ако позволите, само с една дума да кажа за него и да се извиня, че малко забавихме програмата, иначе сме готови месец и половина по-рано. Аз претърпях една сериозна операция на коляното. Няма да кажа нищо друго, освен че безкрайно благодаря на моя хирург доктор Хубенов и неговата болница. Сигурно няма да ми позволите да кажа коя е, защото е частна. Но както той се засмя и каза, ние частниците трябва да се поддържаме. Частна болница подкрепя директора на частен театър. И вече съм добре и на 26-ти ще играя в септември в Дон Жуан. Елвира, елате да ме гледат. Страхотно. Специална покана към вас, вашия екип. Благодаря. Не мога да не ви попитам, тъй като вие играете на сцената на Руския културно-информационен център. Нормално е човек да си помисли, че може би постановките са на руски език. Всъщност на какъв език играете? Ние сме български артисти. Uh-huh. Естествено, ние играем на нашия роден език. Защото силата на артиста като творец е неговият език. Неговата мисъл, неговата душа, неговото сърце, това, което иска да каже на зрителя, прозвучава народния му език най-добре, естествено. Ние сме български артисти. Разбира се, в репертуара ни има естествено и спектакли по руска драматургия, както между другото и господин сеньор Дон Жуан. Този спектакъл нашия руски режисьор професор Великовски направи по пиесата на руския драматург и киносценарист Леонид Жуховицки, чието заглавие е Последната жена на Дон Жуан. Така че имаме руски репертуар. Имате и детска арт-студия. Как може децата, които имат желание да се съмпишат при вас, да го направят? Какви качества трябва да притежават? И имате ли възрастови граници? Да, има. Ще започна отзад напред, да. Оля. Възрастовата граница опитваме да започнем с деца от 2 до 4 клас. Първи клас е рано, защото не могат да четат. Тя поне не мога да четат. Аз ще задържа малко ентусиазма за началото на работата, защото аз не съм много добре, още да. И след ваканцията, януари месец, добре дошли, ще възстановим работата на арт-студията, разбира се. До тогава могат да се обаждат в Руския център и да се записват. Ако има много желаещи, ще направя кастинг и преди януари, за да си подбера децата. Можем да четем някакви неща, можем да започнем лека по лека, но активната работа на арт-студията под мое ръководство, с много неща съм се нагърбила, но така се случва, ще започне активно след ваканцията януари месец. И нека малко повече да разкажем все пак за проекта Открита арт сцена на Шипка. Той се реализира с подкрепата на Россътрудничество, представителство на Россътрудничество в България. Всъщност, кога възникна идеята? Идеята се роди август месец 2016, затова вече започваме и трети сезон. Нейни, как да кажа, родители, хубавата дума да използвам, родители, нейни, сме двамата с директора на Руския културно-информационен център, един прекрасен, интелигентен човек, наш приятел. Павел Журавлев, казва също ни е гостува. Павел Журавлев, да, и мен. Ние двамата проведохме един дълъг разговор и това се шегувахме, че не чак като Станиславски и Немирович Данченко, които са говорили 20 часа в ресторанта Славянски базари, така след това се е родил МХАТ. Ние говорихме 5 часа. Но следствие на този разговор се роди Открита арт сцена на Шипка, в която като нейн менеджер трябва да представям освен спектаклите на арт театър и да подбирам качествена продукция на независими проекти от София и
също талантливи постановки на наши колеги от извън столични театри. До тук се справяме добре. Поканете господин Журавлев, той ще ви каже какво мисли също. Но, и друго нещо има като план, дано да мога да го реализирам. Миналата година ние направихме по повод 140 години от освобождението на България от турско робство, през март месец, едни празници на руската драматургия, които не бяха точно всеки ден, но още взето продължаваха от началото на март почти до края. И там се появиха много интересни представления. И от София, и от извън София. Сега имам една мечта. В тази програма 3 до 30 непременно да се случва през март месец вече фестивал на руската драматургия. И ако ми стигнат силите, аз много бих искала този път вече от този март, от този сезон, непременно да участва и руска трупа от Москва. Имаме там контакти. Много хубави. Ще бъде много чудесно, бих се радвала това да се случи, защото може би вие самата следите повече, защото както се разбра съм натоварена с много дини. Мен ми се струва, че последните сезони в София май не е гостувал руски театър. Оборете ме, ако не съм права. Почти не. Мисля, че не. Мисля, но пък не. Се играят много постановки на руски драматурги. Безспорно, това е прекрасно. Но... Безспорно, това е прекрасно. Но... И руски трупи, като че и балетисти от Болшой театър. Ето така пак, е. Скоро пак ще идват. Така е, да. Но така трупа на руски театър не е. Мога да кажа една реклама. Може ли? Тя е много хубава. Може би вие знаете за нея. Може би вие също ще акцентирате върху този човек. Дано да не бъркам датата, защото аз буквално от няколко дена се появявам в руския център. Но ми споменаха, че на 6 октомври, дано да не бъркам датата, гостува си на големия на Владимир Висоцки, Никита. Висоцки, да. Висоцки. От колко часа може да обявите на вашите зрители? Може да го поканите на гости? Аз не си спомням, но мисля, че някъде вечерта. Вечерта към 6-6 и половина ще бъде на нашата сцена. Ние много се радваме за това. Но това са такива епизодични неща, които прекрасно, че се случат, разбира се, но трябва да дойде руски театър. И ако това се случи в открита арт-сцена на Шипка, как да кажа, това ще възнагради всичките ми усилия до тук, които са доста. Ами аз предлагам... Защото живеем в трудно време. Вие го усещате, предполагам, във вашата телевизия също. Всички го усещат. Всички го усещаме. Да. Говоря за руско-българските взаимоотношения най-вече. Иначе, че времето е трудно, сега няма се откланяме в други посоки, защо е трудно. Но специално за руско-българските взаимоотношения времето не е лесно. И независимо от всякаква политическа конюнктура, независимо, това го подчертавам дебело, а и се радвам, че нашето изкуство е надпартийно, слава Богу, ние успяваме, ето вече започва Арт-театър 28 сезон, в Руския културен център. И не ни е лесно. Защото в София, извинете ме, ще кажа едно единствено изречение, насочено към политика. В София има... Ще бъда деликатна. В София има много хора, които не обичат да идват в руския център поради понятни причини. Аз трябва да се преборя с това. Както и медии. Както и медии. Да. Така че, Оля, ние сме от една и съща страна и не ни е лесно, но се борим. И правим каквото можем. Да. Аз предлагам да завършим нашия разговор още веднъж с анонса. Да. На 26 септември. Руския културно-информационен център. 7:30. Представление. Господин сеньор Дон Жуан. Откриване на новия театралния сезон на открита арт сцена на Шипка. Следва на 1 октомври представление от 8 часа на Стоян Борисов. Измерение на любовта. А по-нататък следим програмата. Заповядайте, ако обичате музиката, заповядайте в сряда още от 7, за да слушате младите музиканти от музикално училище Любомир Пивков. Пожелавам много успехи в новия сезон. Благодаря за поканата. Благодаря, че дойдохте. Драги зрители, това беше от мен. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, продължаваме с няколко заглавия от информационното пространство. Вчерашния изминал ден стана ясно, че Европейският парламент ще отдели 1 милион и 300 хиляди евро за борба с двойните стандарти при храните.
Как с 1 милион ще се преборят огромните корпорации, които налагат двойни стандарт в храните? Това е просто въпрос, на който нямаме отговор, но все пак може да отчетеме желанието и дейността на родните евродепутати, виждате ги на вашите екрани в момента, които са решили да се преборят с тази дейност на регионално ниво, тук в България. От няколко години политическа партия Атака има ясно изразена позиция във връзка с двойния стандарт на храните и още цялостната двойствена политика от страна на Брюксел към държавите членки. Европейския парламент отдели 1 300 000 евро за борба с двойните стандарти при храните. Комисията по бюджета на Европейския парламент отдели по-конкретната цифра е 1 260 000 евро за борба с двойните стандарти в Европейския съюз по искане на евродепутатите Мил Радев и Андрей Новаков. Отпуснатите средства ще бъдат използвани за да финансират проучвания, които да установят нелоялни търговски практики, продукти с еднакви опаковки, но различно съдържание, а много често и несъответствие в цените, както и различно третиране спрямо потребителите от различни държави членки, което е видимо, осезаемо и няма как да се отрече. Това заяви Радев след гласуването на средствата. Според Андрей Новаков, с одобрението на комисията по бюджета се потвърждава, че проблемът с двойните стандарти е станал сериозен и са нужни незабавни мерки. Той изтъкна, че част от решението на проблема идва от България, като за първи път се отпуска конкретна сума в тази посока. Двойните стандарти при продуктите, не само храните, но също така и редица нехранителни продукти, като козметика, туалетни принадлежности и други, предназначени за бебета, се забелязват вече повече от 10 години. Едва този месец обаче Брюксел призна официално за наличието на проблема. Предложението на Радев и Новаков ще допринесе за защита на потребителите чрез осигуряване на еднакво ниво на защита на човешкото здраве и интереса на потребителите. Пилотният проект на двамата евродепутати е продължение на работата им в сферата на премахването на двойните стандарти при храните, по която те работят вече от няколко години. По стечение на обстоятелства, резултати от тяхната дейност и работа, разбира се, има няколко месеца преди предстоящите евроизбори. Защо ли? Още едно заглавие от NewsBG. По 1,5 млрд. Годишно за инфраструктура, това обещава Дончев, драги зрители. Проблема с инфраструктурата от години е един от ужасяващите проблеми в България, уважаеми зрители. Да видим дали по 1,5 млрд. Ще се отпускат за инфраструктура. То тук въпросът не е само да се отпуснат тези пари, ами да се следи по какъв начин те се изразходват, харчат и така нататък. Според моите изчисления до 2023 година, само от средствата на Европейския съюз за инфраструктура ще се разходват не по-малко от 1,5 млрд. На година. С тези думи вице-премьерът Томислав Дончев очерта перспективите пред строителството по отношение на публичното финансиране. По думите му, като се добавят и останалите източници с публичен характер, тази сума ще се удвои. Той подчерта, че в момента на годишна база за строителство и ремонт на пътища се разходват около 300 милиона от бюджетни източници, а амбициите на правителството тази сума да се увеличи. Дончев смята, че за това ще помогне въвеждането на така наречената тол система. Очакванията на вице-премьера са, че европейските пари до 2029 година ще бъдат със сходен и дори малко по-голям дял. Делът от европейските пари от публичните към инвестиционни разходи ще става все по-малко, отбеляза Дончев. По думите му, е нормално разходването на тези пари да бъде съпътствано с увеличаване на бюджетните разходи. Според Дончев, там където частния сектор има интерес да изгради съоръжение, откъдето би могло да се използват ползи и печалба, в перспектива държавата не трябва да се меси. Изразява мнение нашият вице-премьер. Към една от дейностите на Министерството на икономиката на Република България, Министерството на икономиката прави регистър на търговците на диаманти, уважаеми зрители. Депутатите приеха на първо четене промени в валутния закон, отнасящ се до търговията с диаманти и скъпоценни камъни. Валутния закон предвижда Министерството на финансите да потвърждава и издава сертификати по схемата за сертифициране в рамките на кимбърлийския процес за международна търговия с необработени диаманти и за физическата проверка на пратките, партидите с необработени диаманти. От 26 януари 2016 година България излиза от списъка на органите на Европейския съюз за целите на сертификационна схема на кимбърлийския процес за международна търговия с необработени диаманти. Това е причината страната ни съответно. Министерството на финансите вече да няма правомощия да издава потвърждения за внос и сертификати за износ
на необработени диаманти. С предлаганите промени се цели Министерството на икономиката да поеме регистрационния режим за лицата, които осъществяват дейност по добиване, преработване и сделки с благородни метали, скъпоценни камъни и изделия с тях и от тях по занятие, също така се споменава в публикацията. По една друга тема, по която от партия Атака от години наред работиме, няма как да не очертаваме статистиката и цифрите, които се показват в публичното пространство, че потокът от нелегални мигранти към нашата територия изключително е намалял. Въпреки фалшивите новини, които се разпространяват в социалната мрежа от страна на активисти на БСП и на няколко извънпарламентарни политически сили, видите ли, че в момента биваме заливани от нелегални мигранти. Всъщност статистиката е коренно различна. 1100 са мигрантите потърсили убежище в България от началото на 2018 година. Почти 10 месеца, бройката е изключително малка, ако направим съпоставка с предходните правителства. От януари до август 2018 година мигрантите потърсили убежище в България са 1100 лица, предимно от Сирия, Ирак и Пакистан. 53% от тях са мъже, 11% жени и 36% са деца, предимно неграмотни, без никакво образование. Данните представи лидерът на КНСБ Пламен Димитров по време на международната конференция «Интеграция на мигрантите на пазара на труда». От всички търсища убежище у нас, които наброяват 217 души, е предоставен статут на бежанци. 692 са случаите на прекратено производство по получаване на такъв статут. Димитров обясни, че за него е удоволствие да приветства форума, организиран от партньорите по проекта, и добави, че интеграцията на мигрантите на пазара на труда е най-горещата тема в Европейския съюз. Синдикалистът изрази убеждение, че темата за мигрантите изглежда по различен начин в отделните държави, народи и организации, които се опитват да намерят най-важното решение за убежище на всички хора, които бягат от война, народни бедствия и стихии, за да могат да намерят баланса на местните пазари на труда. Дали правим всичко както трябва, дали не се опитваме с стари подходи да намерим нови решения? Можем ли да променим тенденцията спрямо отношенията към мигрантите? Запита лидерът на КНСБ. По думите му, това, което си мислим, че трябва да направим, очевидно не стига. Димитров изтъкна, че има много добри решения, но за него основното е, че европейските лидери, правителствата и Европейския съюз трябва отдавна да намерят решения, които до момента липсват. Синдикатът изрази подкрепа към подписаното европейско партньорство за интеграция, но претенциите му са към Европейския съюз и Европейската комисия. От КНСБ обяснява, че за успешно интегриране на пазара на труда е необходим подход, обединяващ множество участници, които включва публични органи, службите по заетост, социално-икономически партньори, бизнес организации, търговско-промишлени предприятия, занаятчийски камари, работодатели, доставчици при образование и обучение, организации на гражданското общество при пълно зачитане на ролята и компетентностите на всеки един от участниците. И въпреки широката и обширна дискусия, която се е провела вчера, драги зрители, относно това дали е възможно нашата държава да интегрира нелегалните имигранти в пазара на труда, ние реално трябва да си зададем въпроса, а те самите искат ли да бъдат интегрирани? Те самите искат ли да останат в България? А мнозинството българи искат ли да работят рамо до рамо с хора, които са без образование, не говорят български език и са тотално несъвместими с нашата религия, етика, обичай, навици, традиции и каквото сетите още. Колко работодатели, бизнес организации в България биха наели неграмотният и необразован пакистанец, дошъл в България да търси убежище от война? Колко са тези хора? Колко нети има до този момент? Трябва да се зададе ясна и добре изготвена статистика във връзка с това колко пък от родните роми, една немалка част от тях са средно образование, са наети на труда и каква част от тях са интегрирани. Оттам да се направи статистика, да се види реално колко са българите, които в момента са на пазара на труда и не могат да си намерят работа, които са квалифицирани и живеят под прага на бедността. Хайде, нека първо на тези хора да им помогнем, после да мислим за търсещите убежище у нас от Иран, Пакистан, Мали, Кот д'Ивоар и къде ли още не по света, които поради една или друга причина са достигнали до нашата земя. Да мислиме първо за родното, после за чуждото, поне така мисля аз. Разбира се, въпрос на политика в крайна сметка. Така, драги зрители, продължаваме след секунди.
Телевизия Звезда, която е на Руското военно министерство, публикува кадри от тактически учения на Северния руски флот в района на архипелага, на Новосибирски острови в Арктика. При маневрите руските военни първо са използвали крайбрежен ракетен комплекс «Бастион», извършвайки бойно дежурство на остров Котелни. Комплексът успешно изстрелява свръхзвукова противокорабна крилата ракета «Оникс», помишена в морето, намираща се на разстояние повече от 60 км. Крайбрежният ракетен комплекс «Бастион» има за цел да отбранява морското крайбреже на протежение на повече от 600 км. Той е в състояние да поразява кораби от различни видове и класове в условията на интензивно огнево и радиоелектронно противодействие. Бойният комплекс на една ракетна система може да включва до 36 ракети «Оникс». Венецуела обвини президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп, че подкрепя и подстъркава военно въстание срещу президента Николас Мадуро. Ден след като каза, че военен преврат може да свали неговия непопулярен режим, съобщава Франс Прес. Венецуела изразява най-категоричното си отхвърляне на подстъркателските изявления на президентът на САЩ, целящи насърчаването на военно въстание в страната, изтъкнаха от външното министерство в Каракас. Говорейки в кулоарите на общото събрание на ООН, Тръмп заяви, цитирам: «Репресивният режим в Каракас е отговорен за човешката трагедия в някога богатата страна и може да бъде свален от власт много по-бързо от военните, ако решат да го направят». По-рано пък американският президент натърти, че макар че е готов да се срещне с Мадуро, всички опции са на масата, включително категоричните и по-малко категоричните, като допълни. Вие знаете какво имам предвид под категорични. Венецуелският президент Николас Мадуро очаквано критикува новите санкции на Съединените американски щати, наложени срещу видни венецуелски политици. Затова предаде преса Латина. Мадуро заяви: «Мерките са незаконни и безсмислени, но показват, че сме смели и на прав път». Припомняме, че новите санкции бяха оповестени във вторник от Финансовото министерство на Съединените американски щати. В списъка с санкционираните лица фигурира и първата дама Силия Флорес. Фейсбук, Google, Twitter и други технологични компании са се съгласили с кодекс на поведение, с който се ангажират да сторят повече за справянето с разпространението на фалшиви новини заради опасения, че те могат да повлияят на изборите. Това обявиха от Европейската комисия, цитирани от агенция Reuters. С намерението да се предотврати по-строго законодателство, доброволният кодекс обхваща по-строг контрол на рекламите в профили и сайтове, където се появяват фалшиви новини, както и да правят проверка на фактите, за да ги филтрират. Група от медийни съветници разкритикуваха компаниите, в които влизат и лобистки групи на рекламната индустрия, че не са представили по-конкретни мерки. С изборите за Европейски парламент, които са насрочени за месец май до година, Брюксел се е заел уж да се бори с фалшивите новини и въображаемата заплаха за намеса в изборите. Как ще се борят обаче с техните собствени спекулации и официалните лобита в Брюксел, това е една съвсем друга тема. Как ще се определя и кои новини са фалшиви? Също не е съвсем ясно. Може би в тях ще влязат всички мнения, които не са ласкави към така или иначе загиващия вече Брюксел. Европейската комисия каза на компаниите през месец април да изготвят кодекс по темата или ще се изпратят пред регулаторните мерки заради провала им да сторят достатъчно за премахването на заблуждаващото или съответно незаконно съдържание. Европейският комисар по цифровата икономика и общество Мария Габриел заяви, че Facebook, Google, Twitter и Mozilla, както и разбира се рекламистите, които тя не е посочила, са отговорили с няколко мерки. Индустрията се ангажира с широк кръг от действия. От прозрачност в политическата реклама до закриване на фалшиви акаунти и ние приветстваме това, посочи Габриел в изявление. Стъпките също така включват отказ на плащания на сайтове, които разпространяват фалшиви новини. Подпомагане на потребителите да разберат защо са били обект на конкретни реклами и да отличават рекламите от редакционното съдържание. Консултативната група е разкритикувала кодекса, изтъквайки, че компаниите не са предложили измерими цели за контрол на съответно техните изпълнения. Платформите, въпреки най-добрите си намерения, не успяха да създадат практически кодекс в рамките на приетото значение за ефективна и отговорна саморегулация, изтъкнаха от групата. Нейни членове са съответно Асоциацията на търговската телевизия в Европа, Европейският съюз за радио и телевизия, Европейската федерация на журналистите и Международната мрежа за проверка на фактите и няколко преподаватели. Русия, драги зрители, получи от Киев официална нота за непродължаване на договора за дружба и сътрудничество.
Това съобщи на журналист и директорът на втория департамент в общността на независимите държави в Руското външно министерство Андрей Руденко. Руският дипломат заяви, че Русия съжалява, че Украина реши да скъса договора за дружба между двете страни. Украина реши да не продължава договора за дружба и сътрудничество с Русия. Естествено, много съжаляваме за това. При все, че договорът бе рамков, той даваше тон за всички останали споразумения, каза пред журналисти Андрей Руденко, цитиран от агенция ТАСС. В понеделник, уважаеми зрители, временно упълномощеният по въпросите за Украина ни донесе нотата, информира дипломатът. По думите му, договорът ще престане да действа от 1 април 2019 година. Припомняме, че откакто е на власт Киев, украинският президент Петро Порошенко прави всичко възможно, за да се прекратят отношенията с Русия във всички области. Договорът за дружба, сътрудничество и партньорство между Русия и Украина беше подписан през 1997 година. Той беше подновен автоматично след като изтече на 1 април 2009, тъй като нито една от двете страни не поиска прекратяването му 6 месеца преди тази дата. И към още едно заглавие, уважаеми зрители, иранският президент Хасан Рухани обвини Съединените американски щати, че искат да свалят от власт режима в Техеран. Рухани нарече икономически тероризъм американските санкции срещу Иран и осъди безразсъдството и незачитането на международните ценности и институции от някои държави, предаде Асошиейтед Прес. Президентът на Иран заклейми абсурдната позиция на американския си колега Доналд Тръмп, който призова по-рано на годишната сесия на Общото събрание на ООН в Нью-Йорк за изолиране на корумпирани ирански режим. По-рано Рухани заяви пред The Washington Post, че когато Съединените щати едностранно се оттеглиха от иранската ядрена сделка, Техеран не предприе никакви огледални мерки заради запазването на стабилността в региона. Според иранският лидер, този ход, който доведе до безпрецедентен разрив между Съединените щати и Европа, показаха, че повечето световни сили не харесват някой да ги подчинява и потвърди правилността на иранската политика, насочена към диалог. Когато на 8 май Тръмп обяви за излизането на САЩ от ядрената сделка, аз имах само два варианта. Първият – да отговоря симетрично и да обявя изтеглянето на Иран от сделката, което със сигурност би довело до още по-голяма нестабилност в региона. А вторият вариант беше да обмисля възможността за предоставяне на останалите страни в договора на малък гратисен период за компенсиране на неблагоприятните последици от решението на САЩ, прието от тях по отношение на ценното споразумение, постигнато в резултат на 12-годишни трудни и напрегнати преговори. Следвайки нашите традиции на зачитане на върховенството на закона и нормите на международното право, както и с цел запазване на мира и поддържане на сигурността в региона, аз избрах втория вариант, заяви президентът на Иран. Според иранският лидер, САЩ очакваха прибързано излизане на Техеран от споразумението, което би позволило на Вашингтон лесно да създаде международен съюз срещу Иран и автоматично да възобнови режима на санкции. Нашите действия обаче предотвратиха подобно развитие на събитията. Преговорите с останалите участници в споразумението и тяхната готовност да се придържат към неговите условия в бъдеще оставиха Съединените американски щати сами, каза Хасан Рухани. Той добави, че такова сериозно разногласие между Съединените щати и европейските партньори по такъв важен въпрос във външната политика е единствения по рода си и няма прецеденти. Това според мен е доказателство, че нашият подход към ядрената сделка и превантивната дипломация бяха правилни. Според иранският президент, настоящата външна политика на Съединените американски щати по отношение на Иран не отчита реалностите нито в тази страна, нито в региона, нито по света. Нещо повече, според Хасан Рухани, настоящата политика на Вашингтон противоречи дори на националните интереси на Съединените американски щати. Здравейте, зрители на телевизия Алфа. Дойде време в минутите на Добро утро, българи, да поговорим за актуалната политическа обстановка. Студиото гост е Павел Шопов, народен представител от коалиция Обединени патриоти от квотата на партия Атака. Добро утро, господин Шопов. Добро утро. Кажете, господин Шопов, сега защо разкритикувахте социалната политика на правителството вчерашния изминал ден от трибуната? Ние пуснахме по-рано материал с вашето изказване. Разкажете ни, все пак говорим за социална политика, нали? Така е представен законопроекта. Защо решихте да реагирате по този начин? Какви са вашите мотиви? Така както започнахме да говорим за актуалната политическа обстановка, тя винаги е актуална. Всеки път в това студио, всяка седмица, когато идвам, говорим за актуална политическа обстановка. Тя, разбира се, е винаги актуална. Можем да
така по същия начин винаги да критикуваме едно правителство за неговата социална политика. Защото други правителства можеха да бъдат критикувани много по-рязко, много по-укоримо. Но и работата и на това правителство, в което ние участваме и сме в управляващото мнозинство от Атака, също има грешки, също се допускат слабости. Кое беше слабото в вчерашния закон? Те са, разбира се, много тези слабости, много са тези грешки, но вчера конкретно ставаше дума за един закон недоносче, който не беше консултиран. За предприятията на социалната и солидарната Атака, економика. Който беше пробутан и който беше така опит да се направи имиджово усилие, казвам усилие, защото остана само с усилието, той не може да постигне резултат. Не случайно този закон е толкова рамков, защото той не може да сработи. Тоест, приема той се беше нещо от законодателната власт, което изпълнителната така вкаран, иначе няма как да... Да, от заместник министърката на труда и социалната политика, Танка Петрова. Танка Петрова, тя от квотата на ВМРО. На ВМРО. И аз, който съм в тази комисия, даже не бях информиран, преди да влезе в самата комисия, че такъв закон се готви. Иначе бих допринесъл много, имах идеи. Ако се прави такъв закон, в каква насока да бъде той? Защото ние от така много пъти сме говорили за участието на държавата в предприятия, които да бъдат държавни предприятия и да бъдат целеви във връзка с нужди на хора с увреждания, във връзка с това да бъде намирана работа на хора от специфични групи, със специфични... Това няма ли да се случи чрез закона, който вчера беше гласуван? Проформа може да се случи, но какъв ще бъде резултата? Субектите на един такъв закон, както той е внесен и както вчера беше приет, са твърде съмнителни за тази цел. Те са частни фирми, те са неправителствени организации и кооперации, които ще могат да работят без печалба, защото печалбата ще трябва да бъде инвестирана и ще има данъчни преференции и общините и държавата ще могат да дадат право на строеж на такива участници. Когато чуваме частни фирми и НПО-та в социалната политика, в социалната политика има нещо много огню. Социалната дейност е задължение на държавата и на никой друг. И добра социална политика на държавата означава силна икономика, генериране на сериозен ресурс в държавния бюджет, който да може да бъде използван за социални нужди. А държавата да възлага на някакви такива алтруистки предприемачи с мислене как да помогнат, нали, на хората. Дефиниция, нищо лошо няма в това. Нормално е частните предприятия, частния бизнес той е призван да генерира печалба, да работи, да създава продукт, да си плаща данъците и толкова. Ако иска да помага, това е вече благотворителност. И тази благотворителност е от сърце. И за тази благотворителност не бива да се създават условия, защото вече това е възмездно действие от страна на държава. Ясно. Добре, в крайна сметка това е законопроект, подчертавам, който минава на първо четене. До второ четене той може да претърпи промени. Никакви промени не може да претърпи. Защо между първо и второ четене не може ли да се направи редакция? Самата му философия е сбъркана. Ясно. Тук единственото нещо, което може да се направи... Да... Всъщност, вие правилно отчетохте вчера, ако не ме лъжи паметта, казахте единствено, популизъм. Това... за социални предприятия, които са собственост на държавата, ако... Да, вие сте прав, може да бъде направено, но не такава е същността на закона в този му вид, в който беше вчера внесен и приет. Разбирам. Добре, господин Шопов, предлагам да изгледаме един кратък видеоматериал на едно социологическо проучване. То от преди няколко дена. Става въпрос за агенция АФИС. Агенция АФИС изкара ни много интересни данни във връзка с това доколко е разпознаваема политическа партия Атака. Оказва, че в България има само 4 партии, които гражданите ги разпознават, нали, като формации, като партии с опит, идеология и така нататък. Това са ГЕРБ, БСП, ДПС и партия Атака. Но нека да видим този кратък материал. Той е от 24
Нека да видим за какво става на въпроса. От изследването на агенция АФИ става ясно, че свободно разпознаваемите партии в България са едва 4 – ГЕРБ, БСП, ДПС и АТАКА. Интересен факт е, че АТАКА е една от трите партии в състава на коалиция Обединени патриоти, но е по-разпознаваема не само от другите две партии, но и от коалицията като цяло. Класацията е в отговор на отворен въпрос, при който анкетьорите не изброяват имена на партии и коалиции, а интервюираните дават спонтанни отговори. Без да се замислят, 2,5% от анкетираните отговарят, че биха гласували за АТАКА. За сравнение, цялата коалиция Обединени патриоти получава 0,7%, докато партньорите на АТАКА в коалицията ВМРО и НФСБ получават съответно 0,6% и 0,5%. В същото изследване става ясно, че при евентуални парламентарни избори Обединените патриоти биха получили подкрепата на около 5,5% от българските гласоподаватели. Не така обаче стоят нещата с предстоящият Евровод, където Обединени патриотите биха получили едва 3,3% доверие. От тук ясно проличава. Вотът за националистите на изборите за Европарламент се дължи изцяло на най-разпознаваемата в патриотичното пространство политическа сила, а именно АТАКА. Тук идва въпросът дали партията на Сидеров печели и какво от евентуалното си явяване с ВМРО и НФСБ на изборите за евродепутати. Евентуално, защото партиите на Симеонов и Каракачанов все още нямат позиция по въпроса. Много интересни данни, господин Шопов, от агенция АФИС. Определено дължни сме да ги коментираме. Аз мисля, че съвсем очакване. За мен няма нищо очудващо. Между другото, ГЕРБ... Ние си го знаехме, да. Ние си го знаехме, ама друго е, когато ни го кажеш отвънка. Но това са четирите партии. ГЕРБ, БСП, ДПС и АТАКА. Аз защо казвам? ГЕРБ и БСП, драги зрители, те 25 години имат хора в местната изпълнителната власт. БСП дори в опозиция, но при цялото ми уважение, БСП има толкова кметства и общини, които управлява в момента. Трудно да се говори за опозиция. Феодалните крепости на ДПС, политиката им през последните 30 години. Това са партии, които имат твърдо изграден електорат, който не би се променил още, навярно, дълго време. Поради една или друга причина. Но партията, която разбива тази крепост, всъщност това е партия АТАКА. Ние ги виждаме останалите формации. Съвсем естествено. АТАКА е партията, която е марка на българския национализъм. И каквито трансформации да правим, каквито обединения, временни или по-трайни, те ще бъдат идентифицирани с АТАКА. АТАКА е гръбнака. Оригинала винаги е по-добро. Разбира се. И в други студии гледах, тези данни бяха също коментирани. Не, имаше учудване. Така, с широко отворени очи една... водеща... АТАКА ли? АТАКА. Как може такова нещо? Да, АТАКА е. Това са 14 години работа, която Сидеров осъществява миг по миг, час по час, ден по ден, година след година. Това са усилия, които дават резултат. Сега, когато идва новото вече време в света, новата епоха, новата ера, бих е нарекал, на постнеолиберализма или връщането на света към нормалните ценности, в България има гръбнака за това. Сидеров създава основата, базата, идеологията. Разбира се. Това беше идеята и на Сидеров. Ние всички тези години не си въобразяхме, че при тези удари, които не се нанасяха от ляво, от дясно и от всякъде, при тази ужасна, драматична среда, можем да бъдем нещо по-различно. А даже факта, че влезахме в управлението, е някакъв исторически успех. Затова са, аз, знаете ли, господин Шопов? То просто за мен понякога, когато се замислим и правя своите анализи, е невероятно. И това стана преди година и половина, когато още света беше в друга точка. Те събитите са започнали от давна, но те се движиха толкова незабележимо, толкова бавно напредваше консервативната контрреволюция, да я нарека и както я наричат някои, защото по същество е така, че не се виждаше точно това, което става голямото, но от няколко месеца нещата толкова се забързаха, че сега вече всички станаха нетърпеливи. Кой да бъде по-бързо, да бъде вестоносеца, кой да предрече, кой да се включи в
новите дадености и в новата ситуация. Това изследване ни връща, то е вид признание за всичко, то ни връща назад към годините на положените усилия и обяснява всичко това, което Сидеров говореше. За мен тук нататък много време трябва да отделим и ние от атака на ретроспекцията, да връщаме хората назад и да назидателно, ако щете, да ги питаме, вие помните ли, когато Сидеров от трибуната, от студиото, на площада, в града, в който дойде и в който обикаляше като един Левски, ви казваше, предричаше, правеше анализ, всичко сбъдва ли се, случва ли се? Да им размахваме от тази книжка, и ние майчи в студиото я забравихме, където бяхме описали всичко, което Атака беше внесла в 42-то Народно събрание. Не, това е отчет. Отчет. Така, и да питаме, да показваме. Е, какво ще кажете сега? Помните ли, дори и сега дават, включително и в това изследване, има и негативни за Атака резултати. Но те кога са били по-позитивни? Някога даваха на Сидеров преди президентските избори 2006 година 1%. Да. Той излезе на балотаж, понеже говорим за изследване. Искам да пусна още един акцент от изследването, защото към вас имам още няколко въпроса, напредваме във времето. За нашите коалиционни партньори, сега сме в коалиция, обединени са ВМРО, НФСБ, разбира се и политическа партия Атака като основен двигател на коалицията, но пък в тази коалиция може да говорим за плюсове, за съжаление може да говорим и за негативи обаче. Няма аз винаги съм бил реалист, казвал съм. Да, трябва да си говорим реално на нещата. Какво показва изследването, драги зрители? 50% от българските граждани биха освободили от поста Валери Симеонов. Нека да видим за какво става на въпроса. През септември рейтингът на Народното събрание е сравнително нисък. Логично следствие от това е увеличеният ръст на дела на избирателите, които насочват погледа си към варианта предсрочни избори като някаква възможност за промяна. Предложеното лекарство, смяна на министри, макар в началото да предизвика временни позитивни очаквания, сега бележи нисходяща тенденция. Може би и заради това, въпреки шумния спектакъл около трите оставки, не бяха сменени министрите, които хората биха освободили от постовете им, ако зависеше от тях. А именно, Валери Симеонов 46%, Цецка Цачева 44% и Румен Порожанов 37%. Така шумните пиар акции на вице-премиера с затварянето на редица заведения по българското Черноморие в разгара на летния сезон го поставят на първо място в класацията на най-недолюбваните представители на кабинета, а участието му в изпълнителната власт рефлектира изцяло негативно върху доверието на хората към дейността на законодателната институция в лицето на Народното събрание. В допитването на АФИС, интервюирани пряко в домовете им са 1010 пълнолетни български граждани. За съжаление, изключително висок процент на недоверие, изключително висок процент на българските граждани, които биха сменили нашия коалиционен партньор Валери Симеонов от министерския пост. Ние от партия Атака, господин Шопов, направихме какво ли не. И призовахме и Сидеров, и ние тук от телевизия Алфа, и вашите колеги на Народното събрание. Призовахме да се работи по програмата. Това, което се подписа коалиционно споразумение. Доходи, реални реформи, така че хората да го усетят. Демография. Демография. Къде е закона, с който да и къде са облекченията за взимане на българско гражданство, гражданство на българите от съседни страни? Или... Примерно. Да. Но ако тези неща, ако се бяха слушали нашите партньори в думите и в препоръките на Сидеров, нямаше да има 46% хора, които да искат да го сменят от поста. Защото този процент пада и върху нас. Той както удря него, така и удря и нас, ние като негови партньори. Да се работи по програмата, по точките. Аз, когато говоря с Симеонов, не говоря с злорадство. Познаваме се добре и до толкова години. Въпросът е, че трябва и ние от Атака да се обясняваме, защото не се пише и на нас. Да. И на мене ми е омръзнало да се оправдавам пред хората. За чужди грешки. Да, разбира се. И ако говорим за този проблем на коалицията, то е за да направим коалицията по-силна, да ефекта от нейното участие в правителството да бъде по-добър. И в една такава трудна политическа среда, в каквато
се намираме, понякога човек трябва да се свие и да работи в определени насоки и да осъществи нещата, които са на пръстите на едната ръка, ако щете най-много, нали, на двете ръце. Да влизаме в такива рискови начинания, където ефектът е обратен и спорен, за мен е абсолютно контрпродуктивно. И първи всъщност от много Сидеров би тревога, още миналата година, миналия сезон, когато започнаха тези действия от страна на Симеонов, и виждаме след една година, че резултатът е негативен. Виждаме данните от изследването и те са недвусмислени. Да. Господин Шопов, наближават избори за Европейския парламент. Европа се променя. Наблюдаваме възход на националистите в целия Европейски съюз. Една тема, драги зрители, която след броени минути ще разискам с Георги Сенгалевич от Националната младежка организация на партия Атака. Наблюдаваме и двойните стандарти на Европейския парламент и политиката спрямо някои държави, които отстояват собствения си интерес, които отстояват и защитават интереса на гражданите, в крайна сметка, в един демократичен съюз, какъвто поне по документи се води Европейския съюз. Лидера на партия Атака съвсем скоро гостува в телевизия Европа, в едно от предаванията на телевизия Европа. Той там коментира част от тези неща. Да чуем неговия коментар. Сега продължаваме с коментар от господин Шопов, студиото на Добро утро, България. Значи там има един основен сблъсък при Унгария, при Орбан, случай Орбан, че той застана срещу фактори, които до този момент определяха политиката на Европа. Имам предвид империята на Сорос, нали, който също е унгарския, той е оттам, е унгарския време по происход. И това е иронията на съдбата. Унгарски премиер срещу бившия унгарец Сорос. Но защо? Защото Сорос създаде една империя, с която да разрушава националните идентичности и възможностите една държава да има все пак свой избор за икономика, защото имаме специфика. Не. Всичко да, това да се заличи и големите корпорации да идват и да влизат. Отвореното общество. Дарено на отвореното общество, това има един закон, имаше в на физиката, осмозата, при по-наситене разтвор отива към по-малко наситене. Тоест, там, където имаш по-развити пазари, по-развит пазар, по-добре подготвени корпорации, предприятия и още една по-голяма концентрация, ми тя превзема другата част от Европа. Така и стана. Аз го рекох в мои текстове, това колонизация. Сега някои ме нападаха за това, но всъщност търсих точния термин. Да, когато подчиняваш народи и територии, без да им дадеш възможност те да се развият, да дойдат на твоето ниво, а използваш по-ниското развитие, то това е колонизация. Сорос помагаше на тази колонизация. Първи бяхме, драги зрители, когато говорихме за колонизирането на България. Първи бяхме, драги зрители, които се опълчихме на соросоидните движения в България. Първи бяхме и които искахме Орбан и политиката на Унгария да бъде защитена в Европейския парламент. Сидоров и колеги застанаха и защитиха тази политика. Дори се стигна до Министерски съвет, слава Богу, дори с няколко дена закъснение. И нашите вице-премиери ни подкрепиха идеята на Сидоров България да излезе с позиция в защита на Унгария. Защо, господин Шопов, това трябва да се случи? Защо трябва да се наредиме до Унгария, до Полша, до Чехия, до държавите, които ще водят новия Европейски съюз? Понеже няколко пъти казахте първи. Нали? Това е сега какво? Ама знаете ли, че ние бяхме първи и преди Орбан? Защото после се заговори за Орбан. За Орбан се заговори последните години. Да, ама Орбан, нали, все пак управляваш премиера, докато ние... Тогава, когато ние надигахме глас и отсякъде набиеха и ни наричаха екстремисти, фашисти, шовинисти и какви ли не още исти, знаете, да. Орбан си беше кротко в така наречените Народна партия в Европейския съюз. И да, той е член на беше ЕНП, системен, да, той си беше, нали, един образцов министър-председател на образцова източноевропейска бивша комунистическа държава с всичките титули, с които можеше да бъде накичена тази държава, като първопроходец, като държавата от 1956 година, като пример за поддържание, за
за привличане на капитали, на чуждестранни инвеститори и още. Тогава кой издигаше тези идеи? Издигаха се в Австрия от Штрахе и преди това... И Штрахе също беше нацист и фашист. Да, разбира се, от Люпен, от някои наши приятели в Белгия или няколко души в Италия. Затова тогава никой не наричаше Орбан тогава несистемен. Ние бяхме несистемените, ние бяхме лошите и си спомнете. И сте прав обаче, че първи Орбан от министър-председателите като от държавна политика започна да обръща нещата в друга насока. Но той сега не е кой знае колко радикален. За мене, неговите виждания, неговите възгледи в огромна си степен са в течение, в синхрон с нещата в Европейския съюз. До голяма степен той е и нарочен, нали, като лошото момче. В Унгария обаче първа тръгва като цяло и на правителствено, и на държавно ниво, в друга насока, вън от идеята на неолиберализма и по една друга причина, че Унгария първия влезе в неолибералната схема и цяло тя беше хваната от всякъде, още в самото начало, след падането на Берлинската стена и след промените в източноевропейските държави, нали си спомните как я даваха като пример, нали, за отличник. Тя е и по-напред затънала в неолибералните окови, в неолибералната пажа. Важно е, че правят вече крачка в правилната посока. Разбира се. Отърваха се от Сорос, отърваха се от... Ако България е все още в икономиката, има тук там и мърда нещо българско, в Унгария то е много по-малко, имайте предвид. Там неолибералните идеи в духовната сфера, неолибералните идеи в политическата система, до там бяха стигнали, че ги докара да се задейства инстинкта за самосъхранение и всъщност това прави Орбан за спасение. При нас нещата се случват на държавно, на институционално ниво и ще се случват малко по-късно, защото благодарение такива като Сидеров и на Атака, ние спряхме много от процесите, които бяха в неолиберална насока, които бяха тук лансирани от соросоядните среди, кръгове, НГО-та и политици в българските институции. Разбира се, има още какво мога да се направи. Естествено, това е само началото на крачка... оздравяването на обществото и връщането назад. И тук обществото, България, си има гръбнака, има базата и това са идеите на Сидеров и Атака, които ние по някакъв невероятен начин, с прозрение, с блестящ анализ, бяхме и осъществихме преди 14-15 години и сега българското общество не започва от подкота нула процес. Благодаря, господин Шопов, за това интервю, което ни дадохте и че отделихте време да дойдете студиото на Добро утро, българи. След броени минути, драги зрители, ще изучим и интервюто, което взех във вчерашния изминал ден с Георги Сенгалевич. В него ще видите пълен анализ на събитията в Европейския съюз. Преди това обаче искам да ви запозная с още няколко теми. Предвид предстоялата се и срещите, които се правят на общото събрание на ООН. Речта на Доналд Тръмп така бива доста коментирана в интернет пространството. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп обяви в речта си пред общото събрание на ООН в Нью-Йорк, че е излязъл на трибуната, за да сподели изключителния напредък, който страната му е постигнала. Доналд Тръмп посочи, че Съединените американски щати винаги ще избират независимостта пред глобалното управление. В тази връзка допълни, че САЩ отхвърлят идеологията на глобализма и прегръщат доктрината на патриотизма. Съединените американски щати няма да ви казват как да живеете, да работите и да се молите. Подчерта Доналд Тръмп, допълвайки: само ви молим в замяна да зачитате нашия суверенитет.
В същото време той нападна Венецуела с пряка намеса във вътрешните й работи. Той атакува венецуелския си колега Николас Мадуро и призова за отказване от социализма. А какъв лидер и какъв строй ще има във Венецуела трябва да зависи само единствено от гражданите на тази страна. Ако думите му за уважаване на суверенитета на страните бяха истина, нямаше да напада словесно нито Венецуела, нито щяха да се прокарват нови американски санкции срещу Китай заради търговски сделки с Русия. По време на речта си Доналд Тръмп благодари на севернокорейският лидер Ким Чен Ун за смелостта му и стъпките, които е предприел. Само преди година обаче на същия форум Доналд Тръмп заплаши напълно да унищожи КНДР. По думите му севернокорейците са спрели да тестват ядрени оръжия. Освободили са заложници, а вече не летят ракети през границата между Северна и Южна Корея. Тръмп все пак изтъкна, че Пхеньян трябва да свърши още много работа и че санкциите трябва да останат, докато Северна Корея не приключи с ядреното разоръжаване. Тръмп не пропусна да отправи поредната заплаха по отношение на Сирия и евентуалното използване на химическо оръжие. Припомняме, че химическото оръжие в Сирия беше унищожено под контрола на Организацията за забрана на химически оръжия и с помощта на Съединените американски щати. Припомняме също, че вече се появиха доказателства за подготовката на поредица инсценировки на терористите съвместно с близката до тях организация Белите каски, която да хвърли вината върху Сирия за мнимо използване на химическо оръжие. А самото участие на щатите в конфликта в Сирия е незаконно и нарушава суверенитета на Сирия, което също противоречи на заявката на Доналд Тръмп за уважение на суверенитета на другите страни. Тръмп отново нападна и Иран. Той обвини ръководителите на Иран, че ограбват ресурсите на страната за свое собствено обогатяване. Като едновременно пропусна, че именно Съединените американски щати правят това в редица страни, в ущърб на милиони хора по света. Разбира се, отново критикува и ядреното споразумение с Иран. Нападките не подминаха и Китай. Доналд Тръмп разкритикува остро съвета на ООН за правата на човека, заради това, че защитава нарушители на правата на човека, докато критикуват САЩ. По думите му, Съединените американски щати уважават политиката за мигрантите на другите страни и очаква от тях да сторят същото спрямо Америка. Той обяви, че Съединените американски щати повече няма да участват в пакта за миграция на ООН. Драги зрители на телевизия Алфа, за финал на днешното издание на Добро утро българи ще излъчим интервюто, което взех вчера от Георги Сангалевич, член на Националната младежка организация на политическа партия Атака. Темата на разговор с него бе възходът на националистическите движения в цяла Европа. Вие останете с това интервю, а от мен приятен и спокоен ден. Здравей, Георги! Здравей! За какво те поканих? Всъщност, поканихте да говорим за именно страницата на вестник Атака и партиите, които наблюдаваме. Те всички са във възход, показват невероятни резултати. Най-вероятно и в близко бъдеще, предвид предстоящите европейски избори, ще продължат да множат своите проценти. Какъв е твой коментар? Ами това е един процес, който тече вече от доста време в възходяща проекция и действително в резултат на проблемите, които засегнаха Стария континент през последните няколко години, най-вече всеобщата социално-икономическа криза, която удари особено страните от южната периферия на Европа и разбира се мигрантския поток, който заприлича на едно ново велико преселение на народите и нямаше как да не породи националистическа и консервативна реакция сред европейските народи. Могат ли те да бъдат обединени или ще продължават да бъдат разединени, когато говорим за форма на национализъм? Това е големият въпрос, защото и в момента в Европейския парламент има едно доста стабилно присъствие на патриотични сили, които обаче бяха разделени в три отделни политически групи. Именно Алианса на европейските консерватори и реформисти, където, например, членува един от българските евродепутати, даже двама. Съюза на Европа на нациите на Марин Люпен и Европа на пряката, на свободата и пряката демокрация на Найджел Фарадж. На човека, който доведе Брексит до успешен край на референдума. Така че определено патриотичните сили имат потенциал да бъдат втора или трета
по многочисленост формация в следващия Европейски парламент и действително от тях да зависи нещо. Друг е въпросът дали ще успеят да постигнат общ език, дали ще успеят да се обединят около една обща платформа, която да предложи ефективна алтернатива на задънената улица, в която ни води в момента европейската бюрокрация. За втора или трета политическа сила тези обединени националисти, дали е възможно да се случи, не знам, но такъв план проповядва и Стив Банън, който в момента е в Европа. Да, така е, и консултира именно идеята за едно такова обединение. При всички случаи това, ако стане, ще бъде един исторически пробив за стария континент и един шанс за оцеляването на Европейския съюз. Разбира се, не в днешния му вид, като Съединени Европейски щати, като една централизирана бюрократична свръхдържава, а като Европа на нациите, Европа на суверенните държави, която е базирана на истински европейски ценности. Защо Европа на нациите е единствената алтернатива пред сегашния Европейски съюз? Защото това, което в момента имаме, е очевидно, че не може да продължи да съществува в този си вид. Европейските народи не го приемат, те го възприемат като нещо чуждо, като нещо, което застрашава вече техните свободи и интереси, което подкопава цивилизационните устои на европейската цивилизация, което воюва с християнските ценности, с културно-историческото наследство, с традициите на този континент. А именно на тази база се градят всички национални държави в Европа. Това са исторически нации. Това не са Съединените щати или някоя друга държава, която не се базира на история и на култура. Това е стария континент и действително тази утопия, която европейските бюрократи и либерали изграждат през последните десетилетия, се вижда, че не може по никакъв начин да отговори на днешните реалности, в които се намира континента. Тя не може да предложи, тази утопия не може да предложи решение на миграционната криза. Тя не може да предложи решение на финансово-икономическите проблеми. Виждаме, че икономиките на Европа се задъхват. Растежът е много малък. Еврото се превърна в затвор за много от държавите от юга, като Гърция, които продължават да са в тежка дългова криза, въпреки всички програми за спасяване. И в един момент тази еврозона и тази финансово- и монетарна интеграция просто няма да издържи, защото тя не може да задоволи потребностите на всички народи в Европа. Тя работи за интереса на германския капитал, за капитала на и корпорациите в големите държави, но продължава да има държави, които са третирани като втора категория, като втора ръка хора. Най-вече това са страните от Източна Европа. Добре, каква алтернатива предлагат? Какво реално предлагат? Някакви конкретни стъпки в чисто културно-исторически план и в чисто икономически? Ами ние виждаме, че в някои от тези страни, от Централна Източна Европа, правителствата вече си стъпиха на краката, така да се каже, и много успешно отстояват своите интереси на своите нации. Например, Унгария на Виктор Орбан, например, Полша под лидерството на Качински, например, Чехия, където също отскоро има един премиер Бабиш, който е доста решителен и разчупва стереотипите. Това са страните от така наречената Вишеградска четворка, които едно време се бунтуваха и срещу източния блок, да не забравяме, и срещу съветския тип комунизъм. И сега по същия начин реагират на натиска, който им се налага този път от друга посока, от Брюксел. Този път от Брюксел. Това сега има и санкции срещу Унгария се подготвят, сега вече ще има и срещу Полша. За Полша обаче там примерът е за съдебната система. Така или иначе, Брюксел ги натиска. Да, това е... Унгария да излезе да ги защити. Разбира се, че трябва. Това е един институционален натиск, който няма да доведе до успешна развръзка. Няма да се стигне до отнемане правото на глас, нито на Унгария, нито на Полша. Най-малкото, защото за да се стигне до това, трябва всички страни членки единодушно да вземат такова решение. Полша и Унгария вече заявиха, че те взаимно ще се подкрепят.
Чехия също заяви, че ще ги подкрепи при едно такова гласуване. Аз съм убеден, че също ще направят и правителствата в Австрия и в Италия, където националистите участват в властта и където хората също не са никак доволни от политиките, налагани от страна на Брюксел. И е съвсем логично и България също, като страна, третирана като втора категория, държана в едно унизително положение с нисък стандарт на живот, с ниски доходи, евтина работна ръка, да се притече на помощ на своите приятели от Централна и Източна Европа, с които имаме общи интереси, именно отстояване на нашите традиционни ценности, спиране на миграционния поток, който аз смятам, че нашето правителство успя да ограничи много драстично и успешно под натиска именно на Атака и на патриотичните сили в България. И именно изравняване на стандарта на живот и превръщането на тези страни, които сега са третирани като някакви пари, като някаква евтина периферия, в едни наистина достойни страни членки. Именно тези санкции срещу Унгария няма ли да вдигнат резултатите на консервативните сили предвид предстоящите евроизбори? Напълно възможно, защото тук може хората... Тук можем да направим паралел с санкциите срещу Русия, които до известна... Да, не доведаха до никакъв резултат. Точно обратното. Те галванизираха подкрепата около Путин и сплотиха руския народ около него. Аз съм убеден, че това ще стане и в Унгария, и в Полша. Между другото и двете управляващи партии в тези страни, именно Фидес на Виктор Орбан и Право и справедливост на Качински, имат в сондажите една преднина устойчива от 20-30%, за преднина говорим, пред втората опозиционна сила, която в случая на Унгария е също националистическа формация Йобик, която е още по-радикална, още по-евроскептична и още по-консервативна. Така че при всички положения подобен натиск от Брюксел няма да доведе до особен резултат, няма да причупи гръбнака на тези общества, а точно обратното. И е съвсем логично България, която напоследък доста активно си комуникира с държавите от Вишеградската четворка, да заеме една достойна позиция, ако се стигне до едно такова гласуване на Европейския съвет, именно в защита на Унгария, на Полша, на всички тези суверенни нации, които имат пълното право да решават сами за собствените си вътрешни дела. Противницата на тезата, която изповядваш и ти, и аз, и редица български националисти, която се чува в България от гласа на партия Атака, тези противници казват, че Европа на нациите, Европа на Дегол всъщност означава редица регионални конфликти и войни поради историческата, поради историята на нашия континент, поради историята на цивилизациите, дори на Европейския съюз. И второто, което означава затриване на Европейския съюз като всъщност, като съюз, който дава свободата за развитие на економика, търговия и така нататък. Какво би отговорил на тези две опорни точки на противниците? Вижте, това е една от големите митологеми, свързани с европейската идеология. Именно, че благодарение на Европейския съюз в Европа няма войни. И че няма Трета световна война и така нататък. Това е абсолютен мит. Европейския съюз съществува от 90-те години. Преди това имаме 50 години на мир в Европа след Втората световна война, което няма абсолютно нищо общо с никакъв Европейски съюз, а изцяло резултат от удържащия ефект на студената война, на двуполюсния модел в света, на ядреното оръжие, с което разполагат и Съединените щати, и Съветския съюз преди това, и други страни в Европа. И разбира се, страха от едно повторение на кошмара, наречен Втора световна война. Това е удържащия ефект, който възпира подобни конфликти да се повторят в Европа, макар че ние наблюдавахме през последните години доста войни на Стария континент. Нека да не забравяме разпада на Югославия, косовския сценарий, конфликта, който имаме сега между Испания и Каталуния, който също можеше да прерасне в нещо по-горещо. Северна Ирландия,
и гражданската война там и редица други по-дребни конфликти, това, което имаме в Украина. Така че в Европа нещата не са никак... Добре, относно свободната търговия, относно свободата всеки да ходи където си поиска в Европейския съюз. Ще затворим границите ли? Това ли искаме ние? Казвам го, разбира се, с огромна доза ирония. Не, разбира се, това са абсолютни глупости. Вижте, трябва да си дадем сметка, че между Западна Европа, между старите страни членки на Европейския съюз и между новите от Източна Европа има един много дълбок разлом. И това е разлом в манталитета, в водещите сили в обществата. В Западна Европа обществата са в много напреднала фаза на полуразпад. Именно в резултат на мултикултурализма, на така наречените евроатлантически ценности, на ултралиберализма, който се налага там, на политическата коректност. Там християнството до голяма степен е изкоренено като цивилизационна база. Тези страни са наводнени от нелегални мигранти. Там исляма процъфтява, именно защото обществата са, местните общества са отслабени, докато в Източна Европа имаме едни общества, които са далеч по-съхранени, далеч по-силни, които действително се базират на цивилизационната база на християнството, така както е в Полша, така както е в Унгария, можем да кажем и в България, и в други страни, в Румъния. Така че това е един много сериозен разлом и няма как Европейския съюз да продължи да съществува в този си вид, опитвайки се да налага именно тези западни ценности, които на нас са ни чужди, по насилствен начин, чрез санкции, чрез заплахи и чрез подобен род инструменти. Преди да се проведат обаче евроизбори на Стария континент, всъщност преди това имаме избори малко по-далече. Съединените американски щати, които са ключови всъщност за въобще за основната, за политиката, за геополитиката на щатите и тяхната външна доктрина. Ще успее ли Тръмп да запази своите позиции, да се пребори с дълбоката държава Съединените американски щати и оттам съответно вече се работи постепенно към плана на Стив Банан? Това е много интересен въпрос. Аз смятам, че Републиканската партия ще успее да удържи своите позиции, да разшири своето влияние именно на базата на икономическите успехи, които администрацията на Тръмп постига. Ние там виждаме един огромен икономически растеж в момента, който беше невиждан по време на предишния президент Обама. Данъчната реформа също премина много успешно и облагодетелства голяма част от работническата класа в щатите. Така че аз смятам, че на тази база, въпреки цялостната медийна кампания срещу Тръмп, въпреки интригите, разгаряни от дълбините на дълбоката държава, на така наречения естаблишмент, който продължава да търси начин да постигне процедура за импичмент, Тръмп ще успее да запази своето влияние. От тук нататък в каква посока ще продължи неговия мандат и какви решения точно той ще взима. Аз смятам, че това е трудно предвидимо, защото той до момента се доказва като един неуправляем, в много голяма степен държавник, който умее да изненадва, но и в същото време да спазва всичките си предизборни обещания или поне много голяма част от тях. До каква степен това ще се отрази на Европейския съюз и на неговото развитие, е трудно да се каже. При всички случаи ние видяхме един сериозен разрив, който настъпи между Вашингтон и Брюксел, който за мен е развитие в добра посока. За финала нашия разговор искам да разгледаме и картата, която е публикувана на първа страница на вестник. Така, в началото на нашето интервю ние видяхме, предстоят евроизбори и са много интересни резултатите, на които ще наблюдаваме на предстоящите евроизбори. С теб обаче имаме малки разногласия относно тази карта и тук е чисто приятелска корекция. Може би ние просто ще я допълним и ще я доразвиеме с тебе в следващите секунди. Откъде да започна? Бих искал да започна с Франция, Фронт Национал. Това е побратима политическа сила на политическа партия, така имаме дълги години взаимоотношения с тях. Интересно тук е, че на нея е дарен 13%.
Това е процент от отражение на партията в момента във Франция. Не, това е резултат но... от парламентарни избори, но както знаем, във Франция основните избори са президентските. Но това е по мажоритарна избирателна система. Да, да, точно така. Евроизборите няма да, да са по евроизборите са по пропорционална система и последните във Франция бяха спечелени именно от Националния фронт. Така че можем да очакваме един много по-значим резултат, някъде над 20%, може би 25%, още повече като си спомним, че на президентските избори формацията на Марин Лю Пен постигна резултат от 34-35% и събра над 10 милиона глас. В Унгария, освен Йоби, които са 19%, аз тук спокойно бих добавил и управляващата партия на Виктор Орбан. Да, която събира около 50%. И която съвсем е възможно да не продължи да членува в Европейската народна партия, както до сега, защото тази народна партия всъщност подкрепи задействането на санкциите срещу Унгария. И е съвсем логично Виктор Орбан да се прехвърли към, например, Алианса на европейските консерватори, където до сега водеща сила бяха Британската консервативна партия и партията на Качински в Полша. Какво би казал за Гърция? Колеги са посочили Златна зора 7%, добавям независимите гърци 11% е моят спомен, който те имат. Да, те имат променливи резултати. Напълно са в състояние да постигнат поне един евродепутат, който да отстоява така патриотичните нагласи в южната ни съседка. И разбира се, няма как да не споменем Ирландия с Шин Фейн, тяхната националистка републиканска партия, която обикновено, разбира се, членува в лявата група в Европейския парламент, но при всички случаи можем да я възприемаме като националистическа формация. И разбира се, в Белгия, фламандските националисти, които също са стари партньори на Атака и на българските патриоти и които имат винаги добро представителство в Европейския парламент. Интересна е статистиката, къде тези политически партии в момента управляват. Швейцария, част от управляваща коалиция. Да, да, в Швейцария, в Австрия също можем да очакваме. В Италия най-вероятно Северната лига ще бъде първа политическа сила, защото тя вече в сондажите е водеща сила и Матео Салвини, италианския вице-премьер и нейн лидер, в момента е най-популярната политическа фигура там. Така че Италия, която е една от най-големите страни в Европейския съюз, ще излъчи една доста солидна бройка от евродепутати, представители на Северната лига, които могат спокойно да бъдат гръбнака на една голяма патриотична формация в Европейския парламент. Заедно с Националния фронт, заедно с партията на Герт Вилдерс в Холандия, шведските демократи, които сега постигнаха много добър резултат 18%. На скорошните парламентарни избори. Разбира се, унгарските патриотични партии и полската Право и справедливост. Да завършим нашия разговор с Германия. Винаги казва, че Германия е двигателят на Европа. Дали ще бъде двигател и след европейските, след евроизборите? Алтернатива за Германия към момента има 13%, заедно с движение Пегида, доста силна формация в немското общество. Ще успеят ли те да се преборят и техните виждания и идеи? Отново казвам, така наречения двигател на Европа. Сигурност алтернатива за Германия беше, нейната поява беше много сериозен пробив, защото дълго време в Германия нямаше евроскептични, нямаше патриотични настроения, които да бъдат представени в Бундестага и в Европейския парламент от квотата на Германия, но това вече се промени. И Алтернатива за Германия проби именно на предишните европейски избори, така че със сигурност и оттам можем да очакваме изненада и един доста по-висок резултат, който да се приближи до 20%. И последен въпрос към тебе, Георги, ще успеят ли Обединени патриоти, ще успеят ли българите да имат своето представителство в тази нова променяща се към по-добро Европа?
Ами, аз силно се надявам, че това ще се случи, че лидерите на останалите формации в обединени, в коалицията Обединени патриоти ще се вслушат в призивите на господин Сидеров и ще се намери общ език, за да можем наистина да се явим заедно на тези европейски избори. В крайна сметка изповядваме едни и същи ценности, имаме една и съща визия за бъдещето на Европейския съюз и това би било една добра основа, едно добро начало вече за намиране на общ език с останалите патриотични сили на Стария континент. Защото ако ние помежду си не намерим общ език, какво остава да постигнем съгласие с останалите си съмишленици в Европа? Да, наистина се слушат думите на Сидоров. Благодаря ти, Георги, за интервю.